Хора, аз съм вашето любимо Ники и днес ви показвам туториал на хотел, в смисъл. В момента може да видите другите ми видеа как някакво съм построил това тук вътре. И сега ще вземем с другата част на хотела, която е да направим още ето такива масички. Масичките се правят много лесно. Вижте сега, значи, нали трябва да ви е така. Хотел, в смисъл, ако не знаете как се строи този хотел, може да отидете да гледнете другите ми видеа, в смисъл, имам други видеа за това. Така че, сега ще покажа. Слагате си такива да играят ролята на столчета, слагате си това, взимате си гръмотвод, то се пише, слагате го така, разбира се, климчетата, в смисъл ще играят на маса, които си ги изберете ви. И ето. Така трябва да се получи, аз си ги спря много лесно, просто слагате така пръсти, храсти и да, това е. Освен това тук може да направите още една масичка, ето така. Слагаме това тук така и го слагаме това тук така. Ето. В момента правим рецепцията, смисъл, да, ето. Първият етаж е готов, това трябва да ви се получи. Изглежда готино. Трябва да бъда честен. Така че, в момента ще трябва да си вземете вратички, защото не може да стои така. Вземате си вратички и ги слагате така. Сега, продължавате нагоре, взимате си същия бетон, в смисъл това е син бетон. Взимате си го от предметите. Имате си го. И си строите буквално същото. Хотела ви трябва да е 8 на 8. Ако не знаете, той трябва да е 8 на 8. Широк. За да може да се получи толкова красив. И да, не обръщайте внимание, там на другия хотел, той е просто малко... Просто не обръщайте внимание. Там обърках нещо и не стана. Така че просто в момента не слагате врати. Ами строите и само да ви кажа. Хотелът е измислен от мен. Да. И не си мислете, че хотелът е малък, ще имате 2 стаи с баня. На етаж. Вижте сега как се получава, покажам го целя, просто защото написано да качвам само шортове, в смисъл... Просто написано, само шортове, писано. И затова просто реших така да направя. И само да ви кажа, това е много готино, така да се строите някакви рандом неща, просто е много готино. Поне ме кефи. Ще ви трябва и бяло стъкло, което ще намерите. И този път няма да пазвам нищо. Колкото време отнеме, толкова. Така че... Мисъл... Този хотел, само да ви кажа, е много красив. Защото после, когато го направим, поне аз така съм измислил ще сложим ето на прозорчетата, нали, ето виждате къде ви е плюшчето. Ще сложим цветя. И стане много красиво, казвам ви. Стане много красиво. Така може да гледате видеята. И моля, абонирайте се за канала. Защото ще получавате известие, когато кача ново видео, може да е туториал. Също пишете ми в коментарите какво искате да построя. Вие каквото искате да построя. Значи, каквото и да е, ще го построим. И сега, хора, като се направите това, взимате си полублокове, такива, тъй като
хотел ще бъде 4 етажи, мисля, че. Ще трябва да е 4 етажи. Всъщност, да. И освен това на покрива ще имате градинка. Казвам ви, готино е. И да. Така че просто в смисъл в шортовете няма смисъл да го правим на части, всичко части и накрая да се объркате нещо. Затова реших просто да ви го покажа как трябва да стане. Не е чак толкова труден хотел, в смисъл, даже изобщо. Просто ще ви покажа как да си го обзаведете. Всичко ще ви покажа. Не се притеснявайте. Направихме първият етаж. Смисъл, ето така трябва да ви се получи. Сега продължаваме го по същия начин. Буквално продължавате на го по същия начин. И хора, само да ви кажа, ако чувате този звук, който, нали, той това е от аквариума ми, който е точно до мене, така че извинявайте. Ще да го чуете през цялото време на всички видеа. Така че съжалявам. Но просто си отглеждам рибки. Продължаваме преден с пълна сила. Според мен този хотел много ще ви хареса, защото е някакъв такъв по-маничък и не натоварва. Мисъл, няма да намерите друг туториал като моя, буквално. Така че изобщо не се опитвайте да го търсите. Ма той има много хотели, смисъл, какво ви говоря, аз имам много туториал на хотели, ако не ви харесва, много просто много. Мисля да качвам видеа и на небостъргачи. Между другото, ако сте съгласни, му пишете в коментарите на това видео. И хора, отново слагате и така стъкла. Буквално. То зависи какво Майнкрафт играете, да е смисъл, не знам кой Майнкрафт играете. Така че не знам при вас дали ще има тези предмети. Знам, че виждате се с розовите харчета отпред как се получи готино. Някой път се гледате в хотела. Пак не е готинко, смисъл. Това не кефи. Не знам за вас, но мен много ме кефи този хотел, както го измислих. Така че ще ви покажа всичко. Няма да съм като тези туториали, които просто скипват и не ви показват как да си го заведете в хотела или сградата. По-туторите, не знам. Аз ще покажа всичко. Дори ще имате баня в самия хотел, в смисъл. Баня в самия хотел, това не е, ако не знам кое е якото. Във всяка стая, буквално ще имате по две, в смисъл, ще имате стая с легла и баня, само че по две такива. Мисля, че ме разбрахте. Ще видите. Предвид. Ако стане тук, добре, всичко е наред. Просто не искам да снимам с фейскам, защото няма смисъл просто. Няма смисъл да снимам с фейскам. Някой път може да снимам. Но сега не. И не знам какво да коментирам просто.
Просто не знам какво да коментирам. Какво да говоря? Иначе, видите са много скучно. Не знам какво стана. Така. За билдовете. Не само. Надявам се да ви хареса този хотел. Не се надявам да ви хареса. Защото аз го измислих. Буквално. Знам, че ви говоря, знам, че ви казвам. Затова. Така че мога да ви покажа и моя град, който си го строя. И сега се получава много добре. Но това ще е в друго видео. Естествено няма как да стане днес, защото сега снимам видео за вас. Така че... между другото, за да кажа, това е последният етаж, който ще правите. Така че почваме завеждането на самите етажи. След този трябва да си вземете някакъв по ваш избор дървета след този етаж, естествено. В шорта вече намерите част първа как да си започнете хотела. Но то не е много ясно, така че отново повтарям, хотела е 8 на 8. Така че може да се го построите. И буквално си почте така, оставяте си две вратички. И така си го правите, нали? Сещате. Така че Майнкрафт, извинете. Майнкрафт. Това моят канал е много разнообразен. Има гейминг неща. Може някой ден да оцеляваме, ако искате. Някой ден може да оцеляваме. Някой ден. Може утре. Ако искате, може да оцеляваме. Създам нов свят. Защото аз съм един, който оцелявам, но там съм бил отчетен. Да. Пък той не иска да бъде включен в моя видео. Ако ме разберете. Естествено. Надявам се чува. Ще бъде много тъпото оцелето да фъкне на вятъра. Защото този аквариум, който е до мен буквално, той тук пречи на цялата обстановка. Няма как да се премести просто. И да, хора, в момента стигнахме до този етаж, на който трябва да си вземете сега в момента. Сега ще ви покажа. Това оградата още трябва да си вземете, за да ви отива на хотела и всичко. Да ви отива. В момента просто... Оп. Добре. Вземате си сега една ограда е такава бамбукова, защото са много готини. И слагате е така от страните, в смисъл самите от страните, нали, на самия хотел. Вижте колко готино се получава. И тук на покрива ще имате градинка. Разбира се, това си решавате вие дали имате, дали нямате. И на мен ми харесва да има. Да, ето. Сега си взимате едно зелено килимче. Ето това по-светлото много ми харесва. Освен това,
ще да си вземете, чакайте малко, и едно дърво. Ето това, акация в инанка, много готино. Ще да си вземете и пръст. Естествено, къде ще го насъдите. Чакай, аз малко обърках. Къде е? Сега си избирате някакви места, къде да ги насъдите. Пълно тук и тук. Сега да го направите като сакси, си слагате ето тези, или които си изберете. Тук на вас ви хареса. Ето така. Да, чакай, че забравих нещо. Слагате дърветата. В момента. И ще трябва да си вземете ето това. Костно бяло. Което, като го сложите, виждате какво готино става. В смисъл, по-бързо раста дърветата. И виждате, имате градинка на покрива. Само че това тук пречи малко. И слагате килимчето, така и ще видите колко готино се получава. Опа. Не се надявам хора да ви харесва хотелът ми. Защото не знам, просто този хотел е много такъв готин. И да, за съжаление можете да сложите килимче, ама все пак се вижда готино. Сега сложим масички с столчета. След две може да стои. Пак си поискате, естествено. Ето го. Ето това трябва да ви е хотела в момента. Така че в момента си изберете някакво място. Каквото си искате вие, чакайте малко. Каквото си искате. Избирате си някакви... Това. Ако такова си избирате. И обаче отново ми го няма килимчето, чакайте малко. Така. Вземаме. Чуем се ето, просто да го направите. Аз не знам както искате. Слагате си от тези да стане като масичка. Или каквото искате килимче. Не нужда е също. И там пълно мога да направим още една масичка. И сега, за да си го направите по-красиво вечерта, макар че просто си взимате ето това пръчка от края и се слагате така на всяко едно ъгълче. Не може хотела ви да свети, естествено. И ето имате си градинка на покрива. В момента трябва да обзаведем, разбира се, стаите, които за целта, за обзавеждането ви трябва бяло и сиво. По ваш избор легло. Въпросът е да си го изберете вие. Аз мога да видим от това. И после ще видим какво друго ни трябва. Да, стъкла. Защото все пак ще чупим. И да, не ме съдете, не съм измислил
стълбищата. Така че разпушите така. И ще оставите два блока. Ето на тази колона, точно дето си пада така. Където си искате, може от тази страна. Но аз почвам от тая. Слагате така една стена. Мисля, че беше отдолу да си... Да. Чакай малко. Да. Така е вече. Така. Сега си разделяте. Както искате. Ето точно тук. Ето така. След това трябва да си разделите и това тук. Разбира се, това трябва да стане ето така. Взимаме си това, слагаме го, както и това, взимаме това и го слагаме. И тук просто вдигате стените като нормално все пак. Така. И да, хора. Просто не знам какво да коментирам, затова мъкнах. Ще да много по-добре. Тук ще го трябва да чакам малко. Забравих за вратата тук. Ето така си го правите. И в момента послагате леглата. Ето така. По този начин. Тук ще ви бъде ето така, тук ще ви бъде ваната. Тук ще имате чешма с кранчето. И това ще е първата стая. И така си ги правите всичките. Ще вземем врати. Какво няма трябва? Няма трябва това. Тук една. Тук една. Разбира се. Нека направим тази стая. Кам. Това е възможно най-добрия хотел, който можах да измисля, смисъл. И сега ви трябва полублокове, за да започнете това такова така. Да си го направите, се едно не става нищо. И така. Така. Сега си взимате някакъв цвят килим, червен цвет. Си взимате и слагате ето така. Нали, ето така слагате. Ще кажа шейдера килима. И отгоре, понеже нали хотела трябва да свети, си чупите така през едно. Ето така. И си избирате някакъв цвят лампа. Пълно лилави. Вижте колко готино се получи. И ето коридорчето вече свети. Сега изберете се на двете стаи, както искате. И така. Нека си направим ваната, което предполагам, че стане лесно. Ще трябва да вземете някакви стълби по ваш избор отново. Слагате ги ето така. Слагате по блокове ето така. И водата.
Извинете, водата. Ще да си вземете и... Да, вода. Слагате така водата. И за чешмата просто взимате един казан. И едно такова, което е жлеб за жица на капан. Не знам дали ме разберете. Надявам да се чува наистина, защото говоря твърде тихо. Не ми се виква. Значи, може да сложите тук вода, може да сложите. Ето имате си вече вана, която може да се запи. И това към същото удоволствие. Просветлението на хотела. Много готино. Сега, това го слагаме тук. Тук няма как да сложим такова. Но пък ще има такова на ваната. Точно. Защо ни пъчи така? Слагаме си вода. Ето. Слагаме си вода. Вече не му цели 26 минути. Но не ми е проблем. Така че, това тук ще го напълним. Ето. И готовите с тези две стаи. И така си ги правите всичките. Така че, ние продължаваме нагоре. Следващите стаи. Ще стаи просто продължаваме нагоре, защото защо го махнах, като че ми трябва човек. Така няма да ми трябва тревата. Горе-долу 7 минути я завеждам. Така че виждате колко готино се получава. Така продължаваме с следващите 2 етажа. С 2 етажа. И правите по абсолютно същия начин, ако вие искате. Сега примерно това подглъж. Махаме. Така просто слагате клинче да не се вижда. И както е, ще се получи също като долния етаж. Все пак хотелите е така. Сега си взимате отново това. Слагате си го. Този път да не забравяйте да сложите прозореци. А вратата. Това е тук. Чето съм малко, да го сложим така. Тази врата е спада. Точно да трябва да е с бял бутон. Човек съм част в момента. Знаете ли какво? Ще го прехвърля в чест, в инвентар. Ще се казва. Да, буквално прехвърляте, почти всичко си прехвърляте в инвентар. И в момента ми трябва бетон. Който ще взема с удоволствие. Ще слагаме от към. Вътре също. Може да си промени, може да си промените хотела както искате. Просто сега в момента си взема и това. Слагам както ми падне, в смисъл, заобщо няма да се мъча. Сега в момента е врата, защо няма врати. Не трябва. Да няма наричаните врати. Аз сложих такова отгоре, не съм сложил такова отгоре. Добре, ще го взема. Ето тук. По блока.
Така. А освен това, ми трябват още 3 абоната, за да стигнат 30. Така че, давайте. Можем. Докажи, че сме силни. Minecraft билдери. Така. В момента ще трябва да си вземете вода. Това. И това. Това. Което трябва да си вземете. Така, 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 така. Слагайте си така, така. Слагайте си това тук. Слагайте в това вода. И сте готови. На следващото. Същата стая. А тук даже няма чакане. А даже няма стена. Няма проблем. В момента просто ще взема да сложа ето така. Слагаме си. Така. И имаме тук хора. Слагаме си това. Това е така. Слагаме си водичка. Вземем си казан. И трябва да сложите единствено това, което е тук. Сега. Опа. О, не. Добре, че не си. Добре. В момента, когато си избирате някакви лампи, които си изберете вие отново, сега ще изчистим едно място, защото това ще ми трябва. Ще премести това нещо тук. Те бяха тук също с лампите. То път ще ги направим зелени. Кошката си зелени лампи. Всеки етаж с различни лампи. Опа. И в момента просто и с този етаж сме готови. И вижте колко красиво изглежда. Ето този етаж. И тук ще трябва да си вземете една табелка, която всъщност отново ще прехвърлям предметите в инвентара. Каквото вземете, в смисъл талната няма трябва. В момента трябва да вземете чакайте малко. Табелка казах, да. Само че е такъв висящ знак. Какъвто си изберете вие, аз обаче искам този. Не обачете внимание. Слагаме. Чакайте малко така. Ето тук. Така. И си пишете, примерно, на български, както си е в хотел. Слагате такова отдолу. Си пишете освен това, вижте колко яко изглежда. The Hotel Tower. Просто това им е супер много. И продължаваме нагоре. Този знак вече няма да трябва. Може да си го махнете. Чупваме последните стъкла. Взимаме си нови стъкла.
Може примерно хотела да си го направите черни стъкла, както ви харесва на вас. Нали? Всеки има мнение за нещо. Така че изобщо въобще не знам дали някой ще гледа моят туториал за хотел. Ако това видео събере 2 лайка, сте наред. Буквално. Ако това видео събере 2 лайка, най-акте билдери на света. Казвам ви буквално. Сега съберем ли 2 лайка? Сте супер. Добре. Чай, че отзад става. Добре. Слагаме с това тук. Слагаме с това тук. И правим груповата свързка отново. Така, само че ще слагаме това. Така. И отново слагате легла. Никъдето искате. Това са леглата, нали? Слагате си врата на стаята. За къде се тръгне без врата. И не слагайте на самите такова, на самите стари лампи, просто изглежда малко така тъпо. Не слагайте нищо. Ще се развали целият хотел. Значи туториала ми изках се първо късно. Добре. Слагаме си тук тази чешма. Слагаме си това. И тази страна е готова. На другата. Като тази. Много се вземе си слагаме това. Така. Чакайте малко. Забрах да сложа това отгоре. Добре, слагам си това така. Врата тук, врата там. Опа. Така. Супер. Чайна. Бърках. Така. И това отгоре хора изобщо не го гледайте, изобщо не го... Но аз не трябва това мисля все пак. Това отгоре после ще го правим готово. В момента просто идваме, вземе с някакви лампи, това е. Обикновено. Така. Ето виждате. Сега в момента следва повторната част, която е махате всичките си предмети. Абсолютно всичките си. Махате ги. Ето така по-бързичко. Защото те вече няма трябва сега, хубаво ще покажа как да си направите градинки на самите прозорци. Само че, ако искате на целия хотел, да се го правят на всички прозорци, ще трябва да такова. Така че в момента просто ще трябва да се взема нови стъкла.
Така. И тук отгоре просто може да вземете едно зелено килимче. Отново. Ще се свърли. Да. Другия вече няма да го. Така. Ще просто така отгоре. За да си личи. Верно. О, започне може. Ами хора, но сега ако трябва да се получи така, с тези шарени лампи, изглежда супер. И в момента ще трябва да напиша нещо, така, идем се да излезне. Да, ето. Трябва ми. Сега. Вземем си и едни стълби. Като си изберете вие. Аз ще ги правя от кварц. Защото тези ми харесват. И да видим дали ще... не. Чакай малко. Ето така трябва да ви се получи. И така си правите колкото искате такива первасчета или не знам както искате, както искате го наричате. Те секции са много готини, големите. Виждате. Слагат се така секцийки. Може да не слагате. Зависи от вас. Цветята изцяло вие си ги избирате, както искате. Това че ще сложа доста, да стане цветен цветен. Цели си избирам някакви цветя и цветята са тук. Да го взема от това, от това, от това, от това и от това. Те да използвам. Може да използвате всякакви. Но не са тези. За начало. Това е много яко. Червеко изкладва. Лазурна метличина. Да, както и да е смисъл. Просто слагат някакви цветя. Леко. Аз би да направя само тези два етажа и да. С цветя. Жълто. О, не, хубаво ще. Това да се бъгне. Самия джойстик. Вижте тук в единия как са събрани. Нали? Такова. Слагаме това и това. И отиваме в следващия етаж, който там по същия начин с превасчето. Мога да ви дам идея за небостъргач, ако искате. Поне в небостъргачите ме бива, отколкото в хотелите. Този хотел сам го измислих, но цветята, да, мисля за цветята. Може да правите много по-красиви хотели, разбира се. Аз просто ви казвам някакъв лесен хотел, който, нали, няма да ви затормози, нищо да стане. Сложите се, защото няма цвете.
Добре, вече има. Просто аз, както казах, там показвам ви най-лесния хотел, който може да построите. Не знам това по-лесния хотел има ли, няма ли, не знам. Може и да има, може и да няма, не знам. Така че, виж колко красиво изглежда. Не е ли красив? Вие може да сложите много повече цветя. Разбира се. Аз просто ви показвам някакви такива идеи, които може да харесват, може да ви паднат. Така едва ли ще намерите в YouTube за да ви покажа целият хотел, как се прави, всичко. Мисля, буквално всичко, както мен, смисъл, аз ви показвам всичко, както виждате, всичко ви показах. До как да си направите градинките отгоре. Ако беше, например, нахални, нямаше да ви покажа. Според мен. Може и да ви покажа. Ще и не. Не знам. Хални не знам дали строи хотели. Може и да строи. Не знам. Слагам тук някакви цветя рандом. Е така. Слагам тук едно такова алеи. Хора, хотела е готов. Може да си го построите. Надявам се видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, оставете лайк на това видео. И се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. След това ми да качвам повече видеа на билдове. Мисъл, ако ви харесват тези видеа, може просто да лайкнете или да пишете коментар долу. Кой ви харесва просто? Да построим нещо по ваша идея, къща, примерно, може да построим до отседаване, каквото искате, пишете в коментарите. Така че, благодаря, че гледахте и чао!